Здравейте, прекрасни! Аз съм Руми и сега ще направим функционална тренировка за корема. Функционално означава, че ще тренираме корема спрямо функцията, която той изпълнява, основно да стабилизира торса, да го завърта, да го накланя напред и назад. Така че тренираме функционални упражнения предимно, малко нестандартни и разбира се, се включва изометрична коремна преса, защото знам, че я харесвате и така смятате, че сте тренирали корема повече. Извинявам се за носовото говорене, вече съм здрава, но си плача слабото място носа още 10 дни след като оздравея. 45 секунди изпълняваме упражнение и редуваме с 15 секунди възстановяване. Използвам от комплекта ластици оранжевия най-трудния и синия. Втория по трудност, 15 секунди. Показвам каква е почивката. Задържаме ластика оттегнат изометрично, ето така. И с едно правило корена преса, от прав стоеш, навеждаме се към коляното и ако може включваме и лек скок. Това е, раменете не са нагоре, надолу са, държим оттегнат настрани. Това е реално почивката ни, функционално тренираме корема. Сега упражненията ще ги покажа, защото са по-особени, да ми губим време с ръбовния интервал. От поза масичка. Ето така е позата. Движим срещу положен крак и ръка. Лява ръка, десен крак и тръгваме в страни. И връщаме. Стягаме корема. Това е първото упражнение. Важно е да стегнем корема. В същото време натоварваме и страничната част на бедрата. Освен корема, пропуснах да кажа, често натоварваме и други мускулни групи и дайте да горим колкото може повече и за 5 минути да включим колкото може повече мускули. Така, следващото упражнение е изометричната коремна преса. Краката разтваряме в страни и ластика оттягаме в страни. Повдигаме се, държим корема стегна и оттягаме в страни. Това е упражнението. Следващото. Дъска на лакти. Съставаме дъска на лакти и коляно към рамо с пета избутваме назад, включваме и задно бедро, и рамене, и корем. Редуваме. Следващото упражнение е дед бък. Се нарича на английски, на български, предполагам на това болечка. Изходното положение е ето това и срещу положена ръка и крак се движат. Тук важното е кръста да е на пода, да няма луфт ето тук. Така и маршируването в бебешка поза, ново упражнение. Знаете, бебешката поза е така. Заставаме в тази поза и коляно към гърди. Маршируваме, отново отваряме и бедрата, и корема, и раменете, колкото можем повече мускули. Хайде, пускам таймера и започваме. Ластика слагаме, около глезени, масичка и срещу поза ръка и крак. Стягаме корема. Забравяме да дишаме, но в никой момент не задържаме дъха, работим корем, рамене, странична част на бедрата, така известна бич, стигни корема, все едно някой иска да те удря с юбка в корема. Може да се изпълни без ластик. Вземаме ластика и хайде да тягаме страни и с лек скок. Край. Лягаме на пода, ластик около. Влезем и хайде да изометрично корема преса, разтваряме страни. Дръж корема стегнат. Тягай. Дишай. Дишай. Подпава се, не само корема. Рамене, бедра. Още малко. Дръж. Знам, че пари, дръж. Стягай корема, стягай силно. Изправяме се. Оттягай ластик отстрани с сила. Оставяме го, застана лакти.
Коляно към рамо и назад с петра. Стигни корема. Със сила петата назад. Харесва, дай ми едно харесване и абонирай се за моя канал, за да не пропускаш нито едно видео.